Ехо, шалом, шалом от Велико Търново, от Стамболовия мост на града. Една прекрасна, красива гледка от града. Тук минава и река Янтра през града. Това е Стамболовия мост. Ето и от тук реката минава. Велико Търново, златна есен в града. Тук ви показвам тунелчето, през което минават колите. Излизат от града, от този тунел се излиза. Алелуя! Велико Търново, балкански град в България, който е много красив във всички сезони. Пролет, лято, есен, зима. Той е уникален със своята архитектура в старата част града, където къщичките са накацали една върху друга.